Знам, че е сложно да се ориентирате дали сте на правилното място, когато записвате курс по козметика. Днес ще ви разкажа за още един от критериите, които е важно да имате, когато избирате мястото, на което да се учите. Изкушавам се да ви разкажа и историята на една от козметичките, която съвсем наскоро се дипломира в моя курс за начинаещи. Говоря за критерия, свързан с това да имате яснота. Какво правите? Защо го правите? Какъв е смисъл и какъв е резултата? Вероятно ще ми кажете, това го има в интернет. Тези неща ги пише. Всеки, който е имал мал шанса да повярва само на рекламите и да разчита, че ще се научи от рекламите как да работи или как да подхожда към своя проблем, абсолютно сигурно е разбрал, че рекламата не е начин да се научи, защото в рекламата се дават много хубави обещания и не се дават всичките аспекти на развитие на ситуацията, използвайки продуктите или апаратите, които ти рекламират. И така моята козметичка, завършила при мен съвсем наскоро, беше от любопитните дами, които, идвайки в курса, на всяка цена търсеше отговор на въпроси, касаещи първо и най-вече състояние, на което тя не беше могла да намери решение. Спомням си първите ни лекции, когато преминавахме през теоретичната част, която да бъде базата, върху която да взимаме решение какво ще правим в практиката. И си спомням първите ни лекции, когато учехме строежа на кожата, видовете клетки, причините за появата на някои козметични недостатъци. И тя беше изключително нетърпелива. И казваше, да, ясно е, сега разбирам от какво се получават пигментации. Ясно, разбирам от какво се пукат капиляри. Обаче не мога да разбера как ние ще се справим и всъщност ние можем ли изобщо да се справим. Козметиката може ли да намери решение? Аз отговарях спокойно, да, има начин, ще те науча. Първо обаче трябва да разбереш причините, за да можеш, когато дадеш решение, съобразено с причините, това решение да бъде дълготрайно, да бъде здравословно, да бъде гарантирано. През това време, нямайки търпение да стигне до отговора на въпросите как ще направим това, тя бързаше да научи от интернет, бързаше да се интересува от други места. Супер разочарована ми казвам, те всички те обещават едно и също, аз съм пробвала много от тези неща и те не работят. Обръщам внимание на това, че моята методика е създадена така, че човек да извърви пътя на познанието, за да създаде здрава, стабилна база. Точно това обяснявах и на нея. Послушай ме, не бързай да четеш от други места. Научи това, което аз съм ти дала като система, научи това, което аз ти давам като база и тогава лесно ще можеш да откриваш къде в информацията в интернет хората просто обещават неща, които няма да се случат, къде рекламата просто те подвежда, за да можеш да купиш и къде е източника на абсолютно правилната и професионална информация. И когато завърши курса, тя вече имаше отговор на всички въпроси. Беше видяла в практиката, изпълнявайки различни процедури, тя беше видяла как се стига до резултатите, които бяха важни за нея. И сега ви предлагам да видите самите вие нейното изказване на финалния ден от курса. Научих изключително много неща. Както за себе си, как да подхождам, така съответно аз ще подхождам и към своите бъдещи клиенти. Научих неща, които да помагам на други хора. Съответно, това ме прави щастлива. Научих как да подходя към човек, който би дошъл при мен с някакъв проблем. Как да подходя този човек да се почувства добре, да се почувства разбран, да почувства, че ще получи помощ. И то, че тази помощ ще бъде качествена и ще дава добри резултати. Защото това, което липсва в почти всяка сфера, в нашето ежедневие, е човек да бъде изслушан. От теб научих, че е хубаво човек да бъде изслушан, да бъде разбран, да му се покаже, че ти го чуваш, че ти искаш да му помогнеш. Даже настръхвам. Смятам, че това е нещо, което... защото твоето знание, което ти предаде към нас, към мен, то ми дава сигурност, че ще бъда от голяма помощ, от голямо съдействие за хора в някаква нужда. Твоя блясък в очите, който имаш, твоето вдъхновение беше предано и към мен. В началото, като записах курса, имах... Може би, защото аз съм по-скептичен човек. Ми трябват резултати, аз трябва да видя, око да види, ръка да пипне. От началото бях по-скептична, дали ще получа това, което наистина
моите очаквания са големи. Наистина аз съм труден клиент, така бих се определила. Затова бях по-скептична, но във времето наистина ние надграждахме, аз получавах информация в едно много разумно и здравословно темпо, за да мога аз да я асимилирам тази информация, съответно да мога да я разбера, защото за мен това е изключително важно, ти да разбираш какво правиш, а не да го не изостяваш някъде. Да, признавам, поглеждала съм и в интернет, съответно, информацията там е много често невярна, непълна, несъответстваща на това, на моята ценностна система. Моята ценностна система е да помагам, да давам резултати чрез здраве, чрез изслушване, чрез прилагане на правилните продукти, които аз открих тук. Аз съм абсолютно въодушевена от продуктите на Легенда Дани. За мен аз съм пробвала много, страшно много. Може би това, което го има на пазара, сега професионалните грижи не, но всичко, което можеш да купиш в един магазин за козметика, то висок клас козметика съм пробвала. Очарована съм, чувствам лично себе си, кожата ми е природена всъщност. Аз нямам някакви огромни проблеми. Първо разбрах каква ми е кожата. Аз вече чувствам много по-сигурна как да направя диагностика, как да разговарям с даден клиент. Съответно да направим диагностика, аз да му препоръчам през какви програми ще минем, след това да му препоръчам домашната грижа на Легенда. Наистина целият курс, както теория, така и практика, ми дадоха изключително много, изключително голямо обогатяване. Просто се чувствам много по-сигурна, много по-уверена и с философията на Легенда да следваме принципите, да поддържаме една красота здрава, чрез здравословни методи и поддържане на някаква програма, за да се поддържа тази здравословност в кожата. Просто за мен това е абсолютно богатство. Наистина просто съм щастлива. Да, наистина се чувствам удовлетворена. Аз пак казвам, аз съм по-сложна личност, така бих се определила. Чувствам се удовлетворена. Щастлива. Излизам от тук с твои продукти, които препоръчвам ги. Аз още почвам да ги препоръчвам насам-натам, така като ще направя определени процедури на дадени мои близки хора и така нататък. Всеки очаква с трепет, определено. Това е, Дани, благодаря ти. Наистина за мен беше хубави моменти, които изпълнени с вълнение, това така ли е, правилно ли го правя, така ли, но смятам, че сме много добре подготвени и смятам, че ние сме колегите, надявам всички да споделят тази философия, твоята философия на Легенда, на здравословно поддържане на красота. Мисля, че света има нужда от нас. Свидетелствам на лоша грижа към хората в много сфери и мисля, че света би се радвал на хора като нас. Би ни оценил, убедена съм даже.